Здравейте, трейдери! Казвам се Димитър Цурнев, съм част от екипа на Admiral Markets и Кейклон България. Днес ще дискутираме какво се случва с борсовите пазари в Европа. Европейските борсови индекси останаха просто наблюдатели на ралито на щатските си конкуренти. Част от причините за изоставане на DAX 30 и CAC 40 и компаниите може би са политическите боричкания в страните от еврозоната, които доведоха до несигурност на пазарите. Различните избори в водещи страни от валутния блок казаха възход на антисистемните партии, което до някъде влуши инвестиционния климат в Европа. Немският DAX 30 достигна своят исторически връх в началото на януари месец, но след това не успя да продължи възходящата си инерция и в края на ноември се търгува на 20% под върха от началото на годината. Ситуацията при френския CAC 40 бе идентична. Конфликтът между италианското правителство и Европейската комисия продължава и може да доведе до наказателни процедури срещу Италия. Проблемите с гръцкия дълг остават страни от хоризонта за момента, но все още не са напълно решени и могат да изникнат във всеки един момент. Не трябва да забравяме и все още незавършителната напълно сага между Brexit, която също не вдъхва много увереност на инвеститорите. Следователно, европейските пазари ще навлязат в новата 2019 година със смесени настроения. Политическите боричкания вероятно ще продължат, докато европейската икономика изглежда показва признаци на забавене. Все пак трябва да отбележим, че лихвените нива все още остават нулеви и ЕЦБ може да отложи вдигането на лихвите след лятото на следващата година, което вероятно ще удължи достъпа на европейските компании до евтино финансиране. За повече информация как да търгувате европейски индекси, може да се свържете с нашия екип на 029851 единици или да ни пишете на info@forextrade.bg. Ако това видео ви е било полезно, може да го нахаресате и да се абонирате за YouTube канала ни Admiral Markets на български. Лек и успешен ден!